Изправени пред нарастващите климатични предизвикателства и необходимостта от опазване на околната среда, ролята на професията преподавател по екология става все по-важна. Неговата мисия е да повишава осведомеността относно екологията, опазването на природата и устойчивото развитие, както и да провежда образователни програми, които вдъхновяват към действия в полза на нашата планета. Преподавателят по екология създава и реализира образователни програми, които помагат на хората да разбират и ценят природата. Неговата роля включва не само преподаване, но и организиране на работилници, създаване на образователно съдържание и сътрудничество с екологичните институции. Той предава знанията по ангажиращ и достъпен начин, като адаптира посланието си към различни възрастови групи. Професията преподавател по екология има значимо социално въздействие. Средната заплата варира между 40 и 60 хиляди щатски долара годишно, с възможност за нарастване в зависимост от опита и специализацията. Все повече институции, училища и екологични организации търсят квалифицирани преподаватели, което прави тази професия стабилна и търсена. За да бъдеш успешен като преподавател по екология, са необходими познания по природни науки и екология, от съществено значение за предоставяне на точна информация за околната среда, дидактически и комуникационни умения, ключови за ангажиране на хората от различни възрастови групи, умения за създаване на образователни програми, важно за ефективното планиране на работилници и екскурзии сред природата, умение за работа в екип и организираност, позволява сътрудничество с други преподаватели и институции, както и ефективното управление на времето. Професията преподавател по екология вдъхновява за опазването на природата и насърчава екологичната осъзнатост. Чрез тази роля хора от всички възрастови групи могат да придобият знания, които да помагат за опазването на нашата планета и изграждането на по-устойчиво общество.